Видяхте всъщност за какво става въпрос. В малка част от квартала ще се разходим малко долу, за да погледнете какво се случва. Път, който е един от водещите проблеми, които имаме тук, е, че спирка на автобус, който минава през околовръстния път, всъщност автобус 111, негова спирка може да откриете на нещо от порядъка на около километър и половина. От друга страна пък няма и опция въобще откъде човек да мине. И сега ще видим в детайли какво се осъществява тук от към инфраструктурно развитие. Виждате вече колко много жилищни сгради се строят. Сега ходя умишлено пеша, за да може да видите състоянието на да кажем квартала към днешна дата. Знаете, другата част от Малинова долина е доста по-урбанизирана, имайки предвид големия булевард, който построиха. Целта на това клипче е да покажем какво все още е необходимо да се направи, за да стане тук една общност, да се развие квартала по такъв начин, че да можем в последствие всички дружно да живееме в един урбанизиран квартал, в който да имаме достъп до улици, тротоари, канализации, градски транспорт, канализация, съответно няколко разклонения тук. Едното по отношение на доставка на питейна вода, другото по отношение на извозване съответно на мръсната вода. Също така осветление е необходимо от тротоари и асфалтова настилка. Ето виждате човека, който в момента преминава с колата, му се налага доста бавно да кара, въпреки настилката по пътя, която е от финни камъни. Сега тая настилка я има в някои други улици също. Поначало най-вероятно е имало в всички такива чайни пътища, но следствие на силните дъждове в по-голямата си част тя се размива. Сега, идеята по принцип днес тук е да съберем колко се може повече информация по отношение на хората, които са построили, да кажем по-скоро юридическите лица, които са построили тези сгради, с идеята да им намерим в последствие контактите и да се допитаме с тях, понеже жителите от нашия квартал, които сме към момента тук, се опитваме да организираме една подписка, която да входираме към Столична община с молбата съответно да се спомогне развитието на квартала, като в най-общата си част, както казахме вече, изграждане на площи, които най-вече да изпълняват всички комунални услуги. Нали, в случая асфалтова настилка, в случая тротоарна настилка, улично осветление, да се монтира спирка на градския транспорт. И по-надолу има една рекичка, аз ще ви я покажа. Тази рекичка всъщност е много интересна, защото може по принцип, ако се монтира един мост върху нея, който съответно може да бъде или пешеходен, или съответно с еднолентово преминаване, да осигури най-малкото един бърз достъп до улица Георги Русев, която води до Студентски град и оттам насетне вече да ни свърже както с Студентски град, урбанизираната част на Малинова долина и в последствие квартал Витоша. Виждате, някои от строителните предприемачи съответно сами си изграждат тротоарни настилки. Също така, ето тук имаме видеонаблюдение. Виждате колко бурно се развива самия квартал. Ще се поразходя малко по-надолу. Ето тук в някои от частите вече има изградени улични шахти. Разбира се, в някои от частите живеят и вече хора постоянно, но училище тук няма, детска градина тук няма парк за отдих,
няма съответно пак за домашни любимци, нали, в случая кучета, няма също така и магазин, аптека. Виждате едно модерно европейско строителство, което имаме тук. Обаче за жалост в по-голямата си част все още не можем да заживееме нормално тук. Сега по-надолу там има, мисля, че това е църква или манастир, ще погледна, за да може да уточня в по-следващото си видео. И така, продължаваме надолу разходката, за да видите през къде трябва да се мине и че тук в действителност има усложнение за живота на хората. Представете сега, вие ако сте майка с количка, съответно няма откъде да минете в качеството ви, в случая на пешеходец. Ако сте възрастен човек, нали, може баби, дядовци да дойдат на гости при децата, сложно е. Спомняте си, че някога в квартал Витоша и съответно в квартал Манастирски ливади имаше сходна ситуация, изключително бързо строителство, съответно бързо изградени жилищни сгради, многопрофилни жилищни сгради, в които заживяха доста хора и които в някакъв период от време се налагаше да чакате изграждането на канализация, електроснабдяване, нали, за постоянно говорим, защото тук има опция да се организира и в някакъв момент индустриален ток, който в по-голямата си част, това, което споделят съседи, които имат вече такъв, е постоянно падане на бушоните, постоянно спиране, водоснабдяването също не е от да кажем, добрите, които би следвало да има в един новопостроен квартал, имайки предвид, че тук се полагат и нови тръби. И така, виждате, като цяло много стабилно строителство има тук. Станаха изключително много жилищни сгради. Строителството продължава. Спомням си на времето, когато ходих през другата част на Малинова долина, която е в близост до Студентски град и НСА. Имаше една горичка и поля. В последствие за по-малко от 4-5 години там се изгради един добър жилищен квартал. В последствие Столична община изгради и детска градина. Мисля, че и училище изградиха, но не съм много сигурен за училище. Със сигурност знам за детска градина, че се изгради. И сега ние имаме същата тая необходимост. Голяма част от сградите вече имат АК 16, други са на етап АК 15. Има други сгради, които в момента се строят. Някои от тях са, както видяхте в началото на самото клипче. Тези най-вероятно тук примерно са АК 14, предаден груп строеж. Но с тенденцията квартала да се развива. Виждате, тук зачистват се нови жилищни площи, които най-вероятно са предвидени за изграждането и на нови настилки. Даже там в далечината е това червеното, не знам дали го виждате, по принцип е един пожарен кръм. Така че квартала се развива. Ще сходим още малко по-надолу, където спият самите сгради, където на този етап все още не е изградено друго само секунда, защото тук е малко по-кално, малко по-бавно ще се осъществи преминаването и оттам насетне вече ще ви прекарам през една-две улици, които вече са изградени. Има и множество къщи близнаци, в които вече живеят хора. Виждате, тук хората работят. И така, ще се видим с вас в другото клипче. Благодаря за включване.